Уважаеми зрители, днес пред Министерски съвет имаше протест на журналистите срещу опита на политиците да посегнат на свободата на словото. При мен е една от участничките в протеста, журналистката Кадринка Кадринкова. Добър вечер, здравейте. Здравейте. Кадринова е фамилията. Кадринова, извинявайте. Интересно име. Кадринка Кадринова. Точно така. Откъде сте? Родена съм в Рим. В Рим? Да. Шегувате се? Не. Как така в Рим? Така. Семейството ми е живело там по това време. А кога си дойдохте в България? Когато бях на 2 годинки. На колко? На 2. На 2 години. Mm-hmm. Но сте родена в Рим. Mm-hmm. И къде израснахте? Тук в България? В София. Как станахте журналист? Избрах тази професия, защото ми се струва, че е много важна за обществото. На кого сте кръстена с това странно име? На прабабата, която е дала и цялата фамилия. А откъде е тя? От Родопит, Перущица. Може би оттам идва това интересно име. Да. Добре, какво се случи днес на този протест и вие защо присъствахте? Аз се запознах с вас от този спор, който имахте с Бетина Жотева, която беше преди това говорителка по БНТ, после не знам какво беше, пък след това се озова член на СЕМ и тя ви заплаши, доколкото си спомням, ви каза, ако още веднъж си отвориш устата за мен, ще видиш какво ще ти се случи. Така пък беше. Вие бяхте записали. Точно така, да. И какво се случи всъщност? Вие отворихте ли си устата? Аз не съм си я затваряла, защото съм журналист и моята работа е да си отварям устата. Тоест, аз огласих записа. Добре, ама какво стана с този скандал? Защото виждате колко интересна е в България. Скандалите идват и си отиват и участниците, които са виновни в скандалите, обикновено излизат сухи от скандала, защото хората забравят. Много ми е мъчно, че сега отново се повтаря същото, което се случи с мен. Питам за сега, какво стана с Бетина? И преди се е случвало, и преди мен с много други колеги. Заплахите бяха отправени, бяха изречени сумати закани в ефир. Вие казахте спор. Аз нямам спор с нея. Всъщност аз смятам, че тя има някакси недоразумение с това. Не може така да се държи. Какво означава тази заплаха? Какви са правилата всъщност? Първо, тя е член на СЕМ. Точно така. И като такава да заплаши журналисти, вместо да ги заплашва. Точно така. Ще видиш какво ще стане. Добре, айде да видим какво ще стане. Какво стана? Тя обясни по медиите, че заканата я била, че ще ме съди. Нейно право е, но не знам как и защо трябва да бъде съден журналист за това, че задава въпрос. Защото аз зададах въпрос. Както зададе въпрос и Виктор Николаев, за който сега днес излязахме да протестираме. Само, че това са поводи. Това са страшни поводи, защото издават всъщност едно тотална неяснота в съзнанието на тези хора, които са по върховете. Всъщност защо са там, каква е функцията им да са публични личности, каква е функцията им да отстояват принципите в една демократична държава. Един от фундаменталните принципи е свободата на словото. И свободата на журналистиката, и свободата на журналиста да пита, защото въпросите, които ние задаваме, са преди всичко въпроси въз основа на теми от обществен интерес. Ние задаваме въпрос от името на обществото, което се интересува да научи подробностите за този или онзи казус, за този или онзи случай, който касае всички ни. Добре, секундичка само. Не трябваше ли да се поиска оставката на Бетина Жотева заради нейното поведение? Тя беше поискана. Има цяла фейсбук група, която продължава да съществува. Но... Добре, не трябваше ли журналистите общо да поискат първо оставката на Бетина Жотева, сега оставката и на Валери Симеонов и на всеки един такъв, който си позволява да се държиш с журналистите по такъв грозен и надменен начин и заплашителен, особено когато става дума за политици, които са избрани от хората. Точно така. Аз мисля, че и при моя случай, и сега особено, действително се задвижи една много единна и спонтанна реакция от голяма част от колегията. Не искам да кажа от цялата. Би ми се искало да е от цялата. За съжаление не е така. Има много колеги, които имат аргументи защо не искат да се присъединят към протеста сега. И аз ги уважавам, разбира се. Но още при моя случай и Съюза на българските журналисти, аз работя там като отговорен секретар на сайта на Съюза на българските журналисти, както и в сайта Барикада съм коментатор, и Асоциацията на европейските журналисти излязаха с много категорична защита на правата на журналиста и искаха оставката и Асоциацията на европейските журналисти. Днеска на този протест. Днес отново се иска оставката и в позицията на Съюза на българските журналисти, публикуване на нашия сайт, също се иска оставката. Единствения изход. Днеска на това събиране като че ли беше, искат по-скоро да се извинят, да се извини. Това извинение ми става вече като някакъв тъп вид, някаква шега. Този вика извини се, онзи вика извини се, тук извинява и не помага. Нито в случай с Бетина Жотева, заедно, който се случи заедно с вас, нито в случай и на Антон Тодоров, и на Валери Симеонов.
Аз съм съгласна, но разбира се, аз не съм най-показателната извадка от колегите, които протестираха днес. А кой е показателна извадка? Не знам. Има, разбира се, едно така, как да кажа, една нерешителност в исканията. Самия факт, че искането, основното, което беше... Можем ли да я наречем сърбежливост? Имаме въпроси, а не искания. Аз лично имам искания, защото смятам, че трябва да се изисква преди всичко морал от тези политици, които претендират да ни управляват. Освен това, по цял свят подобни действия на политиците предизвикват движение на възмутените. У нас предизвикват само множение на възмутителните. Просто за мен това наистина е непоносимо и аз смятам, че проблема не е само журналистически. Най-малко е журналистически. Той е обществен проблем. И тук обществената нетърпимост към подобни явления трябва да стигне много по-високо ниво. Днес наистина бяхме там, както колегата Комарницки, с който си говорихме. Той беше абсолютно така, много неглижира този протест и каза, какъв е този протест, събрали сте се тук да пиете кафета, да си видите, да си поприказвате. Къде е журналистическата стачка? Къде е искането нещо да се промени? Всъщност е прав. Въпреки че аз така му казах, не дей да бъдеш толкова негативен, мен ми се иска да погледна позитивно на това, че все пак бяхме заедно. Съюз на българските журналисти, Асоциацията на европейските журналисти, преподаватели от факултета. Много бързо говорите и направо да. Няма къде да се вместа. Имам италиански пара. Аз се вмествам, защото имам въпроси по време на това, което вие ми говорите. Аз съм съгласен с това, което казвате. Аз не очаках от вас обаче такава позиция. Защото някакси наистина има една така срамежливост у колегията. Не искам да дам примери със себе си, защото няма да е възпитано, въпреки че мога много примери да дам за поведение от моя страна, моите колеги, поведение от страна на журналистите и така нататък, мога да говоря дълго. Но в случая, когато става дума, да речем за вас с Бетина Жотева, в случая с Виктор Николаев и това, което се случи с него, мисля, че колегията няма никакво право просто да излиза и срамежливо да казва: искам да се извините. Колегията, според мен, трябва да излезе и да иска оставки и да ги иска в най-бруталния вид, в който може да се изразява журналистическата гилдия, ако въобще има такава. Вие не мислите ли така? Съгласна съм абсолютно. И както казах, Съюза на българските журналисти поиска такива оставки. Фигурира позицията на нашия сайт. Освен това, ние се обърнахме към Международната федерация на журналистите и Европейската федерация на журналистите, чието членове сме от 1991 година. И оттам имаше реакция, дойде една много решителна декларация в подкрепа на позицията на защита на правата на журналистите. Освен това, Рикардо Готиерес, който е генерален секретар на Европейската федерация на журналистите, ни уведоми, че е сезирал платформата за защита на журналистиката в Съвета на Европа и там от българското правителство ще бъде поканено да даде все пак обяснение защо един вице-премиер си позволява да се държи по-късно. Аз мога да ви кажа какво ще стане. Той ще се снишка сега известно време. Имам предвид Валери Симеонов, както беше с Бетина Жотева. Журналистите ще спрат да задават тези въпроси, ако още някой иска оставката му да я иска. И след няколко дни, буквално след няколко дни, той отново ще бъде гост, канен, с най-голямо желание от страна сутрешни блокове, на всеки други предавания. Той ще дава мъдри изявления по отношение на оградите, корабите и на журналистите. Неща, които той разбира прекрасно. Да, за съжаление, нещата вече стават рецидив при него. Но ето да, вие сте абсолютно прав, защото днес видяхме, както гилдията беше обявила бойкот на Антон Тодоров. Днес всички телевизии са пълни с неговите изявления по край оставката му и така нататък. Добре, една оставка не решава нищо в крайна сметка. Той подаде оставка. Но какво каза днес? Че той ще казва, че това било... Той ще дойде при нас, при журналистите. Днес той е журналиста и друго каза, че това е стратегия. Това е скандално. Той обикновено казва, че това е стратегия, това е организирано срещу него. Винаги, и всяки подобна кампания, всеки подобни глупости, които са абсолютни тъпоти. Да, тези конспиративни теории са винаги оправданието на хората, които се чудят как да... Не искат да изпитват чувство за вина, и това се оправдава. Да, да. Не знам, това е... За мен наистина това са скандални ситуации и обществото, не само журналистическата гилдия. Цялото общество трябва да реагира много остро на всички такива ситуации. Пак повтарям, днес преподавателя и професора от факултета по журналистика припомни една мисъл, Милко Петров припомни една мисъл на Аристотел. Удара по един е удар по всички ни. Това е една проста истина. Всички я знаем, но дори един мъдрец от древността я е казал. До ден днешен това защо не е осъзнато от обществото? Трябва да реагираме на всяка такава несправедливост, на всяко такова посегателство, защото това е удар в фундамента на демократичното общество. Свободата на словото е фундамента. Да зададеш въпрос, да поискаш да разбереш каква е истината. Какво по-голямо право от това и каква по-голяма демокрация от това? Съгласен съм. Уважаеми зрители, това беше Кадринка Кадринова.